И коста хора, аз съм Панут БГ и тук до мен с Watch HD. И както виждате сме в Adventure PvP. Както знаете, сервера беше пуснат на 3 март от 20 часа. И реших да снимам вече тук, ще цъкам тук вече, Star Infection. От Ender вода и да започваме с ревюто. Първия Warp е Warp Crates. Ето го, Warp Crates, може да спечелите спаунери, Blaze, Фумбаби. Ключове може да спечелите като пишете вотнете или на евенти. Евенти са всеки един от 20 часа. Следващия трябва да кажа на хората да кажат хай на YouTube. Така казах. Следващия ларп е Дъпашо. Брат, тук как се го копирали от Ендъргода просто? Това беше само в Ендъргода с дупата, нали? Не, в Adventure беше този. Преди беше ли така? Защото аз съм внизу. Така, ето за ранковете, като дойдете може да ги разгледате, това ще е бързо видео. Следващия ларп е War Drop Party. И да, хора, върнахме се. И сега това е Drop Party, тук се провежда евенти, както виждате, както казах. Следващия ларп е Warp Enchanting. Отиваме на Warp Enchanting. Тук се енчант, тук може да се енчантвате. Тук виж даже кой е левел. Така, следващия ларп. И като влезе, ще си ги разгледате по-подробно. Warpent, мисля, че имаше трапове. Тук има не да има трапове. Има ли, окей. Ето го Warpent. Че, аз ще скоча да иду. Тук има трапове, както виждате. Вие като влезе, ще си ги разгледате. Следващия ларп е Fishing. Този ларп. Не можем да си направим трап, бе. Чакай да видим си. Чакай да видя нещо. Не казваше, бе. Как си гледаш? Да, стат. И тук си гледате, тук може да дигате да ловите риба и тук да я продавате. Имам по друг начин, ще направя един клип как се фармат тези пари тук. Следващия ларп е Help Faction. Тук пише как. Help Faction. Да си направиш Faction, F create името. Да добавиш приятел F invade и на името. Да защитиш територията F claim 7 по 7, това 7 блока. За да си да пуснете факшена F leave. Тук да си защити, тук да промотите някой, в смисъл да получите някой в факшена ви F промот. И му давате офицер. През да правя с контрол. Така. Следващия ларп е Warp Jump. Не, Warp Jump, тук се намира Warp Jump. Ето го. И си джимпата, аз не мога да джимпа изобщо. И тук може да си продавате, пак да изкарате пари от тук. Ти си имаш и факшен. Warp код ще го видите. Warp код. Тук лива с евента.
What? Warp. Тук е Лиос евент, пак всеки един от 8 часа провежда евентите. Следващия Warp е Warp Maze, пак евент. Warp Nether. Да видим Nether. Ето го Warp Nether. Следващия Warp е Warp Repair. Ето го. Това е тук на спавна. Следващия Warp е Warp Shop. Един от най-важните варпове. Както повечето знаят, това е стария шоп на Adventure. Така, следващия Warp е Warp Staff. Да видим екипа на сервера. Ето ги тук, ще ги проверите. Стафа на сервера. Owner it's това е най-горния owner Nerdy. Admin it's Mickey. Че няма да го бил тук. It's Mickey Dex. Микли Дек. И да, хората мислят клипа. Абонирайте за мен, харесайте клипа и да, чао!